Как си? Добре ли си? Добре съм. Ще взема един душ преди вечеря. Добре съм. Ехо? Кой е? Какво ти има? Елена. Елена. Ели, добре ли си? Някой звъня на вратата. 2 пъти. Сигурна ли си? Да, и 2 пъти нямаше никой. Да не ти се е сторило. Кой е? Поръчали сте храна? Добър вечер. Добър вечер. 2 пъти нигири с суши и 1 хосо маки. 36,80. Ти ли звъня преди малко? Не. Ти ли беше? Не, аз сега идвам. А срещна ли някой, като идваше? Не. Значи още в сградата. Елена, моля те, задръжте резкото. Още в сградата. Сигурен ли си, че не си звънял ти? Успокой се. Успокой се, де. Той звъня. Казвам ти, че звъня.